Здравейте, приятно ми е, казвам се Галя Куманова и повече от 20 години работя в екипа на комуникации на Софийска вода, част от Veolia в България, а отскоро съм и директор маркетинг и комуникации на Veolia за България. В все по-динамично развиващото се време по отношение на информацията, на изкуствения интелект, на хилядите медии и огромното количество информация, което върви през тях, се създава една нужда информацията да се получава от първо лице, по възможно най-бърз начин, да бъде максимално достоверна. И нашата работа е свързана с предоставянето на жизненно важни услуги, свързани с водата и здравето на хората. И поради тази причина решихме, че е най-добре да имаме собствен източник на информация, който да бъде динамичен, много бързо да реагираме, бързо да даваме полезна информация на хората и в същото време по този начин да ги ангажираме и тях към каузата да опазваме този воден ресурс. Когато стартирахме нашия подкаст на По две води, правихме опити за запис в някои от стаите за срещи, примерно, или навън. Казва се, че логистиката и реакцията е много по-бавно, защото докато се ангажира екип, докато дойде, докато направиме този разговор, той вече в това време става неактуален. И това ни накара да се замислиме, че по-добре да имаме наше собствено студио, в което да можем да реагираме на момента, особено ако имаме проблемна тема, ако има нещо, което много бързо и спешно трябва да разясним на всички наши клиенти и на обществото, да не губиме време в логистика и организация. Първата причина е, че ние не сме професионалисти в организация на подкаст студио, техническата част на нещата и ни трябваше специалист. А защо се обърнахме към медиа трейдинг? Защото това са хората, които нито веднъж не са ни отказали да дойдат и да снимат с нас, дори в най-невероятните места, дори вътре в канала и на доста други опасни, труднодостъпни места. Никога не казват, че това не е възможно. Причина номер 2, че избрахме медиа трейдинг, е, че те са едни много търпеливи хора, добър сплотен екип, който наистина отговаря на всичките наши високи изисквания, на постоянните редакции, които често се налага да правим една корпоративна среда. Така че това са основните причини, поради които се обърнахме към тях. И до сега винаги сме правили заедно с тях страхотни неща. Имат добавена стойност в това, че дават идеи и че доразработват концепцията през техния професионален поглед, който ние нямаме. С екипа на медиа тренинг се работи много лесно. Много бързо се случват нещата. Ние сме се доверили изцяло концептуално те да завършат проекта, тъй като, както вече казахме, ние сме професионалисти, така че по-скоро е добро сътрудничество. Ние съдействаме с каквото можем, но те са хората, които са основният двигател. И ние сме им се доверили напълно. Много ми е трудно да го разделя на отделни аспекти, защото за нас това е един цялостен проект. Пак ще спомена за търпението, защото в една компания, особено както ние сме ВиК дружество, за да се случи подобен проект, отнема изключително много време. Тази готовност, която те трябваше да проявят във всичките тези месеци, докато не пристъпим към старта на самото студио, може би ме впечатли най-много. И реактивността след това, защото в момента, в който бяхме готови с цялата административна част, в момента, в който всичко беше готово, те бяха на линия. Това студио ще излязат изключително интересни и факти, интересна информация за нашите клиенти и за обществото като цяло и искрено се надявам да има добавена стойност изобщо за мисленето на хората и отношението им към водата, към опазването на ресурсите като цяло. Направихме нашия първи епизод от подкаста в студиото именно днес. Първо, вълнението в нашия екип е много голямо, тъй като стартираме с много силна тема по случай Световния ден на водата, с живота на ледниците. Имахме гости от експедицията в Антарктида, които разказах изключително интересни неща. Много сме развълнувани, очакваме наистина голям интерес към това, което разказахме. Бих препоръчала всяка една голяма компания да потърси начин да стига до по-широка публика директно, за да може наистина посланията да не преминават през филтрите на различни мнения, интерпретации, а да достига в най-чист вид. Това е един от начините, в който в най-чист вид може да достигне до хората. И като визия, и като звучене, и като човешко присъствие. Бих препоръчала медиа трейдинг с цялото си сърце, защото първо експертизата, която притежават, наистина е много висока. Нивото на консултация от тяхна страна също е много добро, защото в крайна сметка нито една компания, която има различна дейност, разбира в такава дълбочина от техническата част, от създаването на подобно студио и също така консултирането в процеса на старта и това, че може да разчиташ на тях и след това. Така че да, препоръчвам ги.